94% от потребителите търсят онлайн преди да купят продукт или услуга. Те въвеждат ключови думи в полето за търсене на Google и получават резултати, които са свързани с тяхното търсене. Хората са склонни да посещават само първите няколко сайта от търсенето. Повечето собственици на бизнес са свикнали да виждат своите конкуренти на челните места в Google. Слабо класиране в търсачката означава по-малко клиенти. Ако се чудите защо вашите конкуренти се класират по-добре от вас, това е защото използват маркетинг техника, наречена SEO. SEO помага на вашият сайт да се класира по-напред от хиляди други сайтове. Google събира информация за всяка страница в интернет и помага на хората да намерят точно това, което са търсили. Точно тук SEO може да ви помогне. По-висок ранг в търсачката означава повече клиенти. SEO работи върху текста, съдържанието, линковете към сайта, заглавията на страниците и друга информация, която може да се съдържа в HTML кода на вашия уебсайт. По този начин, когато някой търси книги, Google ще покаже в резултатите си страници, които съдържат думата книги. За да имате повече продажби, вашият уебсайт трябва да бъде на върха в Google за тези ключови думи, които вашите потенциални клиенти търсят. Без SEO, вашият уебсайт никога няма да бъде намерен от клиенти в интернет. Конкуренцията е безмилостна и вие се нуждаете от мощни SEO техники, които ще поставят вашият сайт сред първите в Google. Ние сме експерти в SEO. Ние помагаме на различни бизнеси да станат по-видими в интернет. Добавете SEO услуги към поръчката си за уебсайт и спечелете повече клиенти сега. Свържете се за безплатна консултация относно възможностите за поръчка на SEO услуги на maxprogress.bg.